Викам му на мой челек. Пусни ма, бре, да ида на София, че наш Тогю се оженил за Софиенка, та да и да я видя. То зяда ми се изпуля. Къде жа вървиш, Мари? То София е некакво с наш сел. Ти же са боркаш. Нема да се обърка. Жа питам и се оправа. Както и да е, качих се я в рейсът, ам едно женище удрима и си изпустих спирката. Както и да е, стигнах по-живо по-здраво. И тогава, ам къде да фатена сега? Добре, че едно момче видел нашенски миндир има възрука. Чича муда, на къде си торнала? Торнала съм сиде на тоге наш. Шо ме заведеш ли? Жа те заведа. А дведема на една коща на много ката. Га погледнеш нагоре, жа ти падне капата. Я мислех, че ще е голем зор да се изкача. Пак то каква леснина. Натикама в един синтик, натисна един пул и се усетих на върхот. Чукам на вратана. Излиза наша на невеста. Я мислех, че ще вземе да ма прегриба, да ма куди. Пак та ма погледна с белото на сините си очи. Коя си ти, ма? Какво правиш тука? И аз съм на тоге майка. Я да ми замахаш и ми тръсна вратата по носа. Я изява да си припевам. Тогюле, Тогюле, затова ли да е тебе майка родила? Затова ли сме яли най-дребанка на патетка да не мога една вечер да приспе? Пуста да останеш невесто, да ноти очите избелеят. И както си припевам, видим едно прадесало, касесало, ма възрука. Майо, кога си дошла? Чикотро си ти, бре? Хачи белки ма не позна? Тогюле, Тогюле, остризи са лесин жив, бухал си да месъл. Че оти станал по-бре, нали та учихме за инженер? То вика е сакава е мода са. Ам каква хава е ста жена си зята ма изпади? То вика е нервена. Че тага е маневрена да дойде да сека патетата да хи минат маневрене. Яла майко ще те заведа, вика, да видиш каква е станала хубава София. А дведема в един глог салон. Излезе едно катаглис в костън и казал да рука. То са за сине. Викам, една ако са с рука от една на барчина, ще я чу от другана. После ма отведе в една градинка серце много хайванкаве. Видехме една маймунка, също наша на невеста месеше. После ма отведе да видим едно галумо с глок нос, викат му салон. Викам, едва не трябва една мизимоска да разбутва снегон, та да не спира тресавене. После ма отведе в един голем стадион. Излезаха едни момченца по къси пантоликаве, фират едно клобо и мочат да го вкарат в един вързоп. По едно време людете зарукаха. Гол, гол! Едно ма загриба, друго ма удри в кортес. Та не можах да видя. Къде бе голят? Един път в живота ми се беше паднало да видям гол софиянец. Отводи се ма Тогюле, не мога я син да жива в Есеков мравиляк. Отведи си ма, да си пинна смилянска варица, да си ма духне смоленски ветърчок. Га се прибрах, му викам на мой челек. Ти хубаво си ми викаше да не водам, ама я те не послушах. Да, те бях послушала, нямаше да патеме солкова.